Едно информативно видео за този модел Туризмо. Това е 2008 година. Никъде по него не намерихме номер на двигателя гравиран. В талона, регистрационния талон пише, че е без номер. Огледахме за всеки случай хубаво отдолу. Отгоре бе по-бегал поглед направихме, тъй като там май ни изпуснали марко, че малко е омазано. Но навсякъде, където мислехме, че има по блока, че трябва да има гравиран номер на двигателя, нямаше. И почнахме да разпитваме, като цяло по отне време. И един приятел, който се хвана да разбере, като цяло му попадна информация, е следното. Да, автобуса няма реално номер. Двигателя няма номер гравиран. Знаем в принцип, че трябва да има някаква табелка с информация за мотора. Обикновено или отзад около двигателя, като сме разгледали абсолютно всичко, няма и няма. Тук навсякъде гледахме табелки, чудеси, така метална трябваше да е уж. Нали, така сме виждали на коли, но никъде информация за самия двигател. И въпросното момче изпрати една снимка, която показва къде има. То е не метална табелка, като лепенка е. Сега идваме тук и отваряме този капак. Този капак сега ще го извадим, развиваме 4 болта. Ще стопираме видеото да мога да го извадя. Сега махаме този капак, се открива друг капак. Има също 4 болта, които сме махнали. Хващаме и бутаме настрани. Така. И това, което виждаме отгоре, пак казвам, сега да пусна малко. Да видим дали светката ще помогне. Така, доста е полят. Тук побутнахме тук-таме да видим дали ще се покаже нещо. Нищо. На снимката, която това момче ни прати, беше компютъра. Ето е табелката с цялата информация за двигателя. Това е компютъра на автобуса. Беше много мръсна, затова при първия поглед, когато гледахме отгоре, не я видяхме. Сега сме изчистили много добре. За наш късмет надписите останаха, не се изтриха. Това е. На компютъра отгоре е тази табелка, ако не е хвъркнала, тъй като виждате, че и тази е малко отлепена. Но така, ако нямате на двигателя, това е другото място, където по принцип се пише всякаква информация за самия мотор.